Регионалната здравна инспекция в Разград направи изследване за шумовото натоварване в града. Пунктовете за мониторинг са 15, като те са разположени в зони с интензивен автомобилен трафик, в територии подлежащи на засилена шумозащита, в зони за обществен отдих и около лечебни заведения и санаториуми. Анализа на резултатите сочи, че най-високи средни стойности на шум са измерени в два пункта – на Боливарта Прилско Въстание и на улица Дунав. Шумът там е в диапазона 68-72 децибела. В района на Блок Ягода, Държавния архив, Дума на техниката училище Христо Ботев, жилищен комплекс Орел и улиците Цар Симеон и Хаджи Димитър са отчетени стойности между 63 и 67 децибела. Обяснението за това е, че в тези 7 пункта се наблюдава засилено движение на автомобили. Като цяло анализа на регионалната здравна инспекция Сочи, че едни от най-шумните точки са по тези улици, които водят към пазара и поликлиниката. От доклада става ясно, че се запазва тенденцията от предходни години да се отчитат високи шумови замърсявания на територии с интензивен автомобилен трафик. За намалява на шума от регионалната здравна инспекция препоръчват стриктен контрол на техническата изправност на автомобилите.